Здравейте, ние сме Лононимъс. Като за начало на клипа искам да кажа, че много обичаме феновете си, но най-вече така наречените хейтъри. Затова искам да изпратя специални поздрави към вас, хейтъри, с тези красиви думи. Майка ви да еба. Сега да се върнем към днешния герой, черния ромб Зет. Предполагам, че на всички ви е ясен факта, че раят не разбират от история за героите и всичко написано там е ненужна глупост. Затова аз ще ви кажа истинската история на тази черна отрепка. Всичко се започнало от факта, че бил роден от майка циганка, черна гадна мръсна, не че съм расист, и никой не го искал и го изхвърлили с един човал на улицата и той нямал какво да прави и израснал до едно дърво на име Малакай, който много се наслаждавал, когато Зет лежал до него и само го обарвал. Обаче Зет разбрал как Малакай го малтретира и обарва през цялото време и решил да каже: "Ей гей, спривай", и се присъединил към лигата на Шлюр легендите, където първата седмица всички си го купували и винаги бил баннат, но той това заслужава и така всички го наричали скил над героя, ма вече знаете, че бил осквернен от Малакай, така че спрете пълъса. Следват тъпите му магийки. Аре, почвай Венуп. Здравейте и добре дошли в спотлайта на Зет, вожда на ромбите, на кратко Митко Мутата. Пасива на този тъп герой, убиец ромб, черен въглен, печка и така нататък, се нарича Шмук. Когато врага ви е на под 50% живот, вие отивате до него и най-нагло го удряте един път и се чува шмук, и му биете малко повече демидж и той после ви обръща дълака и вие умирате. Първата магия на Митко Мутата се казва бронзов шурикен. Освен като най-тъпата спамеща магия в цялата игра, тя служи за индикатор на вашия ранг в ранкет игрите, т.е. бронзов. Освен това, тази тъпа и досадна магия я нърват почти всеки пач, така че да ви е тъпо. Втората магия на Мутата се казва жив ромб. Тя пуска вашата истинска самоличност, т.е. един черен мангал ромб въглен, и той с всичката си наглост копира всичко, което вие правите, дали ще хвърляте рязан шурикен или ще се въртите като барели на педал и така нататък. Освен това, може да заменяте мястото си с вашия жив ромб, за да улеснявате кражбите си и да бягате като циганин с дивидито. Третата магия е най-гейската от всички. Казва се 360 градусово завъртане или барели на стайл Солгей. С тази тъпа магия само се въртите като левак и дори не се чува шмук. Ултимейта на този герой се нарича маркировката на циганина. С тази магия Зет а.к.а. Митко Мутата вика половината си семейство и ви скачат 3 в 1 и ви ибат майката от бой и секси направо много демидж, буквално ви крадат живота и после останалите от вашия тим рейтват Зет, щото е тъп герой да умира там. Това е като цяло много тъп герой, пълен гей, черен афроамериканец от Малазия, много анскил над бронзов герой и да чао шляс шнур шмук.